Здравейте! Втория вид стомана, който искам да изпробваме, това е стомана 420 на заводите Круп. Охо! Направо ми трябва да не се порежа. Набарях начало. Това е дебело около 3 мм и е оплетка с капронов конец или пило. И трябва да ви кажа, че доста трудно се реже. Нека да пробвам засякане. Това нож е тънък. Сече го. Малях направо. Ножа се затопли дори. В момент сега да пробвам да видим как се държи с хартия. И тук остротата не е мръднала. Това е уникално. Добре. Правил.